Здравейте, казвам се Ваня Дяксова и съм управител на магазин за маркови парфюми Venera Cosmetics. Фирмата ни е създадена през 1992 година и се занимаваме с дистрибуция на маркова парфумерия. През 1999 година създадохме първия фирмен сайт, а през 2011 година направихме първия онлайн магазин. През годините дигитална агенция SEO Max ни предостави богат набор от услуги, като Facebook, Instagram и Google реклами, маркетинг в социалните мрежи и оптимизация за Google. SEO Max много ни помогнаха през последните години да се развием и в други държави, като Гърция и Румъния. Освен това, поради силното ни присъствие в интернет, ни спечелиха много нови клиенти и за физическия магазин в град Пловдив. За мен най-важното за успеха е една дигитална агенция да обслужва изцяло фирмата и да ни представя във всички дигитални направления. Много сме доволни от SEO Max и препоръчваме агенцията на всички компании, които искат да се развиват по-успешно и по-добре в интернет. Благодаря ви, SEO Max!